Животът ти се разпада. Мислех, че няма да видя съпругата си. Умирах от страх. Изнасилвачи, убийци. Не знаех дали ще оцелея. Изтезаваха ме. Това беше. Пречупих се. Чувствам се нищожна. Не бих извършил друго престъпление. Нови епизоди на Арестувани зад граница. Премиера на 16 януари от 21:55 по National Geographic.